парадът на тарикатите започва с един водач, който кара по Цариградско в София с поне 80 км в час. В средна лента, на аварийки, с чупена задна броня и отворен капак. А бе, беги с тия затворени капаци и репатраци по 60 лева. Карай си към застрахователя, няма какво да се обърка. Номерът е СА 8678HR. А на Раковски в София виждаме велосипедист, който в единия момент е участник в движението като пътно превозно средство, а в следващия се преобразява на пешеходец, но без да слиза от колелото. Каква метаморфоза! Кавка пасти да яде! Отново на същото място имаме една неочаквано добра комбинация. Водач, който изпреварва неправилно, застрашава човек на пешеходна пътека и то на червено. Той играе с чит за безкрайни точки в контролния талон. Регистрационен номер СА 1243 ВН. На Софийския булевард Ситняково имаме водач на такси, професионален шофьор, за който маркировката е просто суеверие на слабоумните. Регистрационен номер СА 2803 ТР. На кръговото на телевизионната кула в столицата срещаме тази сива баничарка СА 6090 ХА. От лента за наляво и направо прави десен завой и засича червеният автомобил, който с левия мигач показва, че иска да продължи напред. В кръгово така се прави. Вярно, че никой не го пусна, но мигачът е само индикатор, не дава предимство. А който се е набутал без да иска, чака другите, а не продължава да се бута нарочно. Явно кръговите са сложни за някой водач. Едно такова на улица Христофор Колумб, близо до Софийското летище, се оказа твърде много за умствения капацитет на водач на камион. Той навлиза в настрещното и си прави ляв завой, все едно си е получил книжката по програма на Евросъюза за заетост на жертвите на масивни мозъчни травми. Бе, къде че ти въртим, гевреко бе? Виж, че улево няма никой! Нема, докато някой ден има. Регистрационен номер СА 5656 ВК. На кръговото на магистрала Струма и околовръстния път в София виждаме един бесен наглец, който не може да си изчака реда, а карайки върху забраняваща маркировка, се опитва да се набута по-напред. Разбира се, отзад някакъв прозвучава като луд. Втори опит. Авторът на видеото не му дава път, защото, както казахме вече, мигачът не дава предимство. След което наглецът се изстрелва напред, навлиза в насрещното и така. Всички сме виждали тази ситуация на пътя, а хирурзите спешното са оперирали резултат. Регистрационен номер С9276ХХ. До тук ви показахме тарикати и наглеци, а сега е време да ви покажем превъзходната степен терорист на пътя. Жълтият автомобил се опитва да изпревари опасно отдясно, защото отпред има паркирали коли, а на него не му се чака 2-3 секунди повече. Настига и изпреварва отляво, съзнателно и агресивно засича автора на видеото, след което показва среден пръст и показва, че иска двете коли да спрат дясно, нали? За да се разберат по-мъжки. Авторът на видеото не се поддава на провокацията, но ние, честно да си кажем, малко се ядосахме заради такива агресивни, опасни, нищожни, житейски провали. Какъвто е водачът на жълтата кола, болниците и моргите са пълни. Приятели, помогнете ни да намерим този терорист на пътя. Регистрационният му номер е СВ9307НТ. Ако го познавате, пишете ни на господари.com. А ние ще се погрижим да го запознаем с органите на МВР. На тях да им размахва ръчичка за саморазправа. Това беше парадът на тарикатите този път. А вие, карайте внимателно и се пазете!